Ето, днес за половин час направих пробно езерце за патенцата. Примамям ги с малко житце да дойдат, тъй като са гладни. Сега ще хапнат. Но предполагам, че след малко ще му се израдват. Все още леко недоверчиво го опознават. Все пак е нещо съвсем ново. Изглежда много страшно бяло. Айде, кът. За вас е. Специално за вас. Отделно и аз съм допълнително съм страшен за тях. Тъй като общуваме на ден, може би по 5 минутки, колкото да им дам храна. Но нямаме бърза работа. О, не, подминаха водичката. Може би опознават. Не може пата да подмина водичка. Духа вятър и струята издава водни звуци. Може би трябва да се отдалеча малко. Българ! Ела тука! Имаме си комбайн. Тези вещи са венили, чакат да бъдат заменени с здрава врата. Ела тук, моето момче. Къде си ти? Кой лае кончетата? Кой пази, бе? Кой пази? Патетата си заминаха. Кофти. Много е страшен. Може би им трябва сянка. Защото гледам, че отидоха на сенчица там. Пък и той не е съвсем пълен още. Да виж, да се да виж тук водичката. Ела. Ела, моето момче, искаш ли водичка? Патенца, не ми уважихте труда. Понеже съм нетърпелив, ще пробвам да ги поприканя пак. Те са малко още, манички. Винаги много сте пораснали. Ай сега накъде да вървим? Айде към водичката. Давайте. Едно колче. Така, Българчо. Покажи им на къде е водата. Точно така. Кокошките по-патки от патетата. Кума не пада. Българ, ела тук не ги плаши да е. Ела тук седи мирно.
Ето първото пийна водичка. Сега вече може би ще е по-лесно за другите. Те няма къде да ходят, ще дойдат тук. Обаче просто нямам търпение. Искам сега. Тихо. Тихо, бе. Ако им хареса, ще го ограда отстрани с цялото с камъни. Ще махне излишния винил, който съм подложил да не стича в водата. И ще го замажа малко с кал, да стане по-красиво. Те сами ще си замажат всичко с кал. И мисля да направя отдолу в ниското един отвор с маркуч, който да отвежда мръсната вода. И отгоре по някакъв красив начин да влезе чиста вода. Оп, за малко да влезе. Това е. Няма да стане бързо, но ще стане.